Здравейте! 25 юни е рождения ден на Антони Бурден. Преди 2 години този ден беше обявен за Ден Бурден от негови приятели и известни готвачи. Този ден много заведения в целия свят сервират храната любима на известният готвач. Той обожаваше уличната храна и азиатската кухня. Затова от всички ястия, които е казвал, че обожава, ние избрахме сандвича с пържола в Макао стил, който той включи в последствие дори в книгата си и за който казва, че е наистина невероятен. Ние сме Безрукова и започваме. За да направим най-вкусният сандвич в света, ще ни трябва свинско месо. Това е котлет без кост. И сега ще го нарежем на парчета, които са с дебелина около един пръст. Щом ще правя 500-600 грама, значи всяко едно от тези парчета ще е около 120 грама. Аз ще използвам ето този уред, който е за окрехотяване. В него се набожда месото, така че маринадата да влезе по-лесно. Това отстрани са неговите предпазители. Така е заключен, така го отключваме. И сега с него, той е като перфоратор, ще набуда месото. Много удобен този уред, особено ако не искате след това да начуквате месото, а искате маринадата да попие в него. В този случай такъв уред ви е задължителен. Другия вариант е, ако нямате време, за да мариновате дълго месото. Получават се дупки, едва ли ще се видят на камерата. Следващата стъпка е вземем една турба и леко начукваме пържолите, без да ги изтъняваме безкрайно много. Аз ще използвам турбичката, в която след това ще мариноваме месото. В общини трябва да стане наполовина от това, което беше. Ето колко беше, ето колко се получава. Тоест наполовина изтъняваме пържолите. Можете да махнете тази бялата част, това е ципа. Следващата стъпка да направим маринадата. Започваме с 60 мл тъмен оцет, балсамов оцет. След това добавяме 60 мл соев сос, 30 мл вино. Там използват оризово вино, ако имате оризово вино, ако нямате, може да го замените просто с наше вино. И 15 мл сусамово олио. Това са течните съставки за маринадата. И към тях добавяме 4 скилитки чесън, които са накълцани не много наситно, накълцани с нож. Така че след това, преди да почнем да готвим, да можем да ги махнем. Чайна лъжичка черен пипер. Една пълна чайна лъжица китайската подправка 5 подправки. Една супена лъжица кафява захар. И в рецептата пише една чайна лъжица сол. На мен ми се струва, че става много солено. Затова ще сложа половин чайна лъжичка сол. В турбата, в която чукахме пържолите, изсипваме маринадата. Затваряме плика и се стараеме така да объркаме месото с маринадата, че тя да го покрива навсякъде. Така приготвените свински пържолки трябва да ги сложим в хладилника и те трябва да престоят там минимум 1 час, но разбира се ще стане много по-вкусно, ако престоят там цяла нощ или там 12 часа примерно. Нашите пържоли са се мариновали чудесно. Когато ги вадите от пакета, старайте да оттръскате по-голямото количество чесън, доколкото можете, да стане горчиво при пържането. Месото е изключително добре мариновано, просто навсякъде попило. Правим стандартна панировка. Първо влагаме пържолата в брашно, след това в едно яйце, което е разбито с 2 супени лъжици прясно мляко и накрая в панко галета. Трябва задължително брашното и панкоклетата да се овкусят. Ще им сложим малко черен пипер и съвсем малко сол. За пърженето ще използвам царевично олио, защото с него той е по-подходящо за пържене и с него по-малко ще пригаря. Вземаме една от пържолите и първо влагаме брашно, като се стараме да изтупаме излишното. След това се овалва в яйцето с мляко, което приготвихме от всички страни. И накрая отива в панкогалетата, с която трябва
също от всички страни. Хубаво да сложим навсякъде панкоклета. Ето така трябва да изглежда готовата пържола. Проверете дали ви е загряло олиото, като сложите дървено шишче. Ако започнете интензивно да излизат такива мехурчета от тигана, значи олиото е загрято добре. Ще слагаме по 2 пържоли наведнъж, защото в противен случай ще смъкнем прекалено много температурата и няма да бъдат хубаво да се... ще поемат масло. В общи линии всеки от котлетите трябва да се готви около 3 минути на страна и след като стане достатъчно златист, трябва да го извадим. За да сглобите сандвича ви трябват просто 2 препечени филии, бял хляб, това е бял хляб с квас. Слагаме котлета между тях, затваряме и това е всичко. Нашият сандвич е готов. Сервира се задължително с чили сос. Последната книга, която издава Антони Бурден, Апетити, той разказва за сандвич, който спечелва сърцето му, докато обикаля Макао. Ястието се основава на улична храна в най-южната част на Китай. Бурден го нарича сандвич с свинска пържола в стил Макао и го определя като най-добрата рецепта в своята книга. Известните готвачи, както знаете, обикновено не обявяват сандвичите за любимо ястие, но това не е просто кой да е известен готвач, нито това е просто сандвич. Добрата храна много често, дори най-често, е проста храна, казва Антони Бурден. И ако се съди по този сандвич с свинска пържола в стил Макао, това наистина е така. Ние сме без рукола. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да сложите палец горе, ако това видео ви е харесало. Довиждане!